Снежанка се чувствам, защото се намирам наистина на прекрасно място и вали сняг. Едно от много любимите ми моменти, когато вали сняг, когато почти никой няма, никой не можеш да срещнеш навън и време, в което в същото време е много приятно и топличко, защото смисъл топличко, когато вали сняг, обикновено температурата около нулата и това наистина е много приятно. Вижте само колко е приказно. Изпълвате наистина с едно усещане за чистота, за кристалност, за белота. А много е важно всеки ден, независимо какво е времето, да прекарваме време на открито, да прекарваме време извън офисите, извън домовете, защото наистина така имаме нужда от истинска светлина, имаме нужда от малко свеж въздух, така че всеки ден е важно да прекарваме поне 20 минути навън, на открито, независимо какво е времето, поне 20 минути, в които да подишаме истински свеж въздух, да пораздвижим малко телата, да се поразходим, да освежим мислите. Ето това е, което исках да ти кажа и наистина да те заредя с тази много вдъхновяваща и прекрасна гледка. Тук вали много бял сняг, много изобилно вали в момента. Дърветата са толкова красиви в техните премени и наистина е чудесно да усетиш как щипе на буските ти снега, да усетиш как ръцете ти леко са почервеняли от студеното. Това толкова много така връща тонуса, толкова много връща живеца в нас, така че прекарвайте време на открито. Аз ще ви почерпя още малко с тази чудно прекрасна гледка, която е около мен. Точно, Любка, бяла, мека приказка, наистина е много приказно. Никак не ми е било лесно да се науча да отделям време за време, което да прекарвам на открито, защото програмата ми е много динамична, но така, започнах да си го налагам минимум 20 минути на ден, време, което да прекарвам на открито, време, в което малко да се разтъпча, малко да накарам тялото ми да се раздвижи, мислите ми да се обновят. Така че дори когато нямам никакво време, онова, което правя непременно всеки ден е да си сложа слушалките, да изляза около в района, където е студиото и работя, или в района, където живея, и изслушвам точно тази практика с позитивните утвърждения, която мога да си я правя дори когато се движа, където и да се намирам. Когато си изслушам тази практика, знам, че съм си взела точното време за разходка, така че това е един чудесен начин човек наистина да прекара малко време навън, да си послуша нещо хубаво в слушалките и да си направи една лека разходка, дори ако няма никакво друго време по пътя към работното място или някъде в региона на работата или пък там, където живее. Така че минимум 20 минути на ден прекарвайте време на открито, без значение какво е времето. Не знам защо, когато вали, повечето хора ги плаши, когато вали, всъщност това е най-приятното време, меко, приятно, пълно с белота и чистота. И наистина, когато вали, аз лично се наслаждавам на една много приятна тишина. Снега носи със себе си една изключително приятна тишина. Чуйте я сега.
сега ти пожелавам да имаш един бял, пълен с чистота и вътрешна светлина ден. Нека бъде меден и прекрасен денят ти. Отново, до скоро!